Like wolves! С Еленско. Всички ще думнат дюнер с Еленско. На богато. Сега тествам и аз един дюнер с Еленско. Нямам търпение да го тествам. Изглежда уникално. So it's like deer doner. Ja. Мятаме я тук на огъня. После още малко. Умеква и сега ако може си я вземем, готово. Вече е мекичка. Наядохме се с еленски дюнери, сега отиваме да ловиме щуки. Мазал остана, аз изядох 2 еленски дюнера, направо ще се пръсна. Сега ще се разтъпчеме малко. Много са вкусни тия еленски дюнери. Рай, на чист въздух в гората, огън по средата на остров. Не е острова на Дунава, който сме свикнали да гледаме, но пак тук в Лапландия на малко островче по средата на реката се води това. Някаква голяма река. И сега се пускаме отново в приключението, за да хванеме огромната щука, за която сме дошли. Ако си мислите, че тия, които извадихме, са огромни, не са. Тия са среден размер. В България цял живот мога да търсите щука 95 см. Тук с третото хвърляне хванах такава. Интересното е, че другите две лодки не са имали толкова големи риби. Имали са около 70-75 см, но не са имали 90-ки, нито 95-ици. Така че Bulgarian Power, motherfucker. Do you have Mirius mouse? Oh, this is Mirius mouse? No. It's a different. Yeah. Here are the babies, or this is Genchos mouse. This is Genchos mouse, handmade from Bulgaria. Тук вижте колегите как си оправят примамките. Огромни примамки, а с малките примамки си ги лова най-големи. Гледайте, това е 35-40 см гейтър се води тая примамка. Ето, колега много печен. Бачка в един магазин в Швеция, в един от най-добрите магазини. Вижте играта на този гейтър. Вижте с без лич очилата и вижте с лич очилата. Без, с, без, с, без лич, с лич, без лич, с лич. За съжаление няма да се върнем там, където ги набарахме. Буквално имахме за 30-40 минути 4 щуки. Сега ще ходим нагоре към течението. Надявам се да успея да ги изнуда да идеме за пастърви. Въпреки че никой от тях не иска да лови пастърви, всички идват тук заради тия гигантски щуки. А мен ми се лови пастърва и костурта ми се хватат за бит. Сега ще видим кой от гидовете ще успея да излъжа да ме заведе за пастърва и костур. Защото никой друг не иска. Let's test my new rod. It's time. Това, което казаха е, че има огромни пастърви и най-вече има бруктроут. Това, което ние го казваме сивен, по 6-7 кила и никой не ги лови. Точно под стените на вецовете хора има огромни пастърви, обаче тук никой никога не ги търси. Всички търсят огромните щуки. Сега ще видим дали ще успея да излъжа. И няколко жици, така че да не могат да преядат щуките. 100% е било за щука това. Смятайте колко щуки има и колко е стара тая блесна. Тук има още едно такова. Едното е било клатушка. Стига. Луда работа. Едното е било клатушка. И това е монофил. Това явно им е да ловят пастърви с него. Това е за пастърви, другото им е било за щуки. Има и трето. Ето да. Ма са доста малки са блесничките. Явно за тролинг от лодка. И някакъв странен уред, който не знам и аз какво. Да, ще ви покажа цялата къща, как изглежда. Огромна. Тук може да види какви са старите къщи. Нашите от модерните, там трябва да е езерото. Това е. Отваряш прозореца рано сутрин и виждаш това време, което го наричат шведско лято. Штукарско време. Само да намериме къде е водата. Видяхме елени, ама Джими ги подмина. Иначе имаше два. Дивите елени. Wait. Very cool. Най-накрая ги хванахме. Его мъжкаря. Още един мъжки. Красота. We eat this. Вчера ядохме такова. Are we eat it today? No, not today. Това е. Значи вчера такова сме яли, да знаете. Еленско. Сега отиваме за големите щуки. Метра, така че би трябвало да ни издържи. Вижте къде е рязан леда, за да може да се вкарат лодките. Изглежда опасно. Вчера едно от
Very careful today. Това, което казаха е, че изобщо не ползват грипове. Мене ръцете са ми целите в белези от вчера от щуките и това, което казаха е, че не ползват грипери, понеже на големите щуки им се чупи челюстта и след това умират. Уважават си рибите и бързат, правят само 2-3 снимки и ги пускат във водата, въпреки че е студено и съм сигурен, че ще издържат и повече. Но си уважават определено рибите. Миналата седмица едно от момчетата, което лови тук, е хванало 117 см щука и докато я снима му е разправя цялата ръка от палеца до края на ръката и се е наложило да ходят в болница. Наистина са големи зверове тук. Водата е 2,2 градуса. Ние търсим там, където е 3-4, поне да има някаква активност. Sometimes you can put the bait on the bottom and then 1, 2, 3, 4, 5, 6, yeah. Yes. You got it? Първата щука за деня в снега. Всичките са с кепове на цванкер, огромни. Не има активност. Oh, it's good size. Oh, it's nice. Very good. Линичис. Yeah. Това не искам да видите какво означава щукарка кутия. Maybe you should try. Гледайте за какво става. Колегите гепнаха още една. Ето колегите хванаха и мисля, че е голяма щука, но я откачиха. Стефан е имал проследяване на щука до самата лодка. Някаква голяма щука, а той мета някаква 60 см примамка. Обаче само е гризала опашката. Още една. Това му е трета. Направо ми направи нещо. Не иска да ги качва в лодката, защото капат. Вижте колко дълбоко е глъткано. With the small lure on the bottom. Oh, it's a big one! Oh! Whoa! Whoa! Catch it! Hey! Hey! And now it's loose. It's loose, yes! One more! Hey! Thank